Така, заради всички ви боксери, аз съм Чулаков Дома Иман. Това е трети епизод за Epic Wheel Production. И това е мисията. Аз съм под прикритие в момента и съм приятел на Макаров, главният терорист. И сега ще правим атентат тук. Сега ще избиваме тези всички хора. Много гадна мисия. В смисъл, че яка е, ама е гадна. Как ги избиваме само. Лев. Ето го Макаров. Не мога да го бия, защото той сега ми е приятел. Какво гадно. Омага, бе. Що съм толкова сбавен? Убил го. Ха. О, не, там ги избивам само. Много гадно, те някои имат семейства и ги избиват. То си казах кой е шефа. Не съм мъчемри. Не, малко ми е гадно за тия хора, честно. И за кого избива, нещо ми иди сега да го пристрелям. Както съм и тъй и да го убия. Извини, че ви убивам, ако направя сега. Лова му има той. За кости с такива гадни. Как ми да убия хедшот и да избягам? Това е една от най-яките мисии. В Call of Duty. Ако падна, кой ще стане? Опа! Този пък. Айде не се мъчиш, човек. Няма смисъл. И то ще го прострелям, че няма смисъл да съм... Няма смисъл да съм мъчи човека просто. И то няма смисъл да съм мъчи. Тъй, че убивам, извинявай. Аз ако бях... И те, както ми са и ти да ги прострелям, значи... Как направо, как издържат направо? Охо. Някой да отворя. Лев, един лев. Извинете за миналата мисия. Ви няма го чуеш, защото все пак никой не е гледал клипове. Имам лошо предчувствие за той. Мене има в цялата схема. Изобщо направих ли нещо? Аз мразя руснаци. Защото Втората световна война избиха поляците и затова съм русофил. Русофоб. Ого, как ма флашна.
Мрите, бе. Оф, как ми иде да убия Макаров, както ми е приятел в момента. Той колко истинско изглежда. Ма не е. Този газа го стрелям. О, той най-накрая се взриви. Fuck them. Този пак. Залягай! Как ги цепя, ма... Как ги дъня. Само. Там пък има полицаи. Блокират пътя да не бягаме. Майка, че... те мре. Не, той е по-яко. Този пак и аз. Ще го убия ли? Боже! Как ми иде да убия Макаров, ма? Само двама можах да... Този пак се фърли щита, моля ви са. Мога да го взема. Охо! Умря ли, боже! Къде се? Май сме тука. Какво? Мога то за кому била? И да, в боксера мисля, че това е край за този епизод. Да, това е край за този епизод. Мен Чолаков долу на